Здравейте! С това кратко видео ще искаме да ви демонстрираме как да можете да настроите мултифакторната аутентификация за достъп до сайтът на Auz България. За тази цел, първо трябва да се логнете на сайтът на компанията. Това можете да го направите като се логнете чрез www.auzo.com и да изберете съответната държава, в случая България, или като директно достъпите българската версия на www.auzo.bg. След като достъпите сайта, ще попаднете на заглавната му страница. Трябва да подходите и да изберете опцията вход. След като изберете опцията вход, ще видите ето този прозорец. Преди да започнете да се логвате, имате възможност да видите стъпките ясно отразени за логване чрез мултифакторната аутентификация тук. Като изберете опцията, ще видите краткото ръководство, което в ясни 6 стъпки демонстрира как можете да настроите въпросното приложение и да достъпвате сайтът ни. Сега във видеото ще ви демонстрираме как нагледно да го направите. За целта ще се върна на заглавната страница и започваме да се логваме. Трябва да изберете вашата парола и потребителско име, които са ви вече предварително генерирани, и да изберете вход. Когато изберете вход, отново ще бъдете върнати на заглавна страница. Ако обърнете внимание, тук ще ви бъде изписано, че сте се логнали. Но за да достъпите магазина, когато изберете опцията магазин, сайтът ще ви насочи да завършите процесът по мултифакторната аутентификация, настройката на вашето приложение. За целта трябва на вашия смартфон предварително да сте изтеглили едно от следните приложения. Или Google Аутентификатор, който можете да го откриете свободно в интернет, напълно безплатно е приложението. Друго приложение, което може да използвате, е FreeOTP, което също е свободно достъпно и е напълно безплатно. И третият ви вариант е, ако имате Microsoft акаунт, да използвате Microsoft Аутентификатор. В случаят ние в Auzo използваме Microsoft вариант, който е Microsoft Аутентификатор. За целта трябва, както казахме, да сте свалили приложението предварително на телефона си и когато стигнете до тази стъпка с въпросният QR код, който виждате на екрана си, с сваленото приложение на телефона си, отваряте го и от меню избирате Добави акаунт, Add Account. Когато го направите, ще имате опцията да изберете Scan a QR код или сканирайте QR код. Като изберете въпросната опция, телефонът ви с камерата ще може да сканира QR кода на екрана на компютъра ви. В момента, в който го направите, ще ви се добави нов ред в приложението. Когато кликнете върху този ред, ще забележите, че се генерират на всеки 30 секунди 6 цифрен код, който реално трябва да добавите в ето това поле. Когато добавите въпросният код, ще достъпите вече и самият магазин на Auzo България. С това съобщение се потвърждава, че операцията е успешна. Както виждате, в рамките на под една минута можете да настроите вашият профил и свободно да достъпвате цялата информация на сайтът ни, както и самият магазин. Надявам се, че това кратко видео е било от помощ за вас.